Предложението е за вземане на решение, което касае наемателя на детски приключенски въжен парк в градската градина, в градския парк. Това, което мене много ме притеснява в това предложение, няма други основания, които да дадат яснота защо 6 месеца след като е игран търга и е проведен на 30 април 2024 година, изключен договор на 29 май 2024 година, се иска промяната на условията. Коренно променящи цялата тръжна процедура, но много нито законово издържане, нито дори от морална гледна точка, като съветници да гласуваме, не би трябвало да го направим. Поради неблагоприятните метеорологични условия през зимата и факта, че въженият парк е разположен на открито, през съответния период той няма да може да се използва. Поисках долу, разгледах го, никъде вътре няма такава опция. Тръжната процедура е играна, изрично е разписано и в заповедта, спечели ли е спечелил, няма абсолютно никакви възражения и в договора е написано, приело е обекта, приело е условията на търга, те са били ясни, годишен наем. И 6 месеца изведнъж по-късно, ясно е, че ще има зима, пролет, лято, есен, метеорологични условия. И 6 месеца по-късно той иска промяна на тези условия, кметът се съгласява. Това първо трябва да се съгласи. Да, кметът се съгласява с него, кметът се съгласява с него и пуска искане за решение на Общинския съвет. Тоест няма как кметът да не е съгласен и да пусне искане. Кметът се е съгласил и го пуска, тъй като е в правомощията на съвета да вземе решение. Но първо, това е незаконно според мен, защото то променя условията на търга, такъв какъвто е проведен 6 месеца по-рано. Ако една част от желаещите са знаели, че кмета ще вкара такова предложение в Общинския съвет за намаляне на наема реално, и Общинския съвет с мнозинството, което има кмета и го поддържа, най-вероятно ще приеме такова решение, със сигурност е щяло да има, убеден съм, поне още няколко кандидата. Какво показва елементарната аритметика? 1510 лева е сключен договора на месец без ДДС. Това, което иска като намаление сега наемателя действащия, е 7550 лева за година. Тоест, наема става от 1510 880 лева 84 стотинки. От 1510. Нали сещате, че за такъв месечен наем сигурно не малко други кандидати ще да има. Загубата на общината за тия 5 години на база на сключения договор е 37 750 лева. Не са малко пари. Тези пари могат да се използват по много по-смислен начин, но най-вече какъв сигнал би дал Общинския съвет, ако приеме такова решение. Това значи, че играните тръжни процедури са едно, а какво ще се случи след това е друго. Закона, по който е изключен договор, са играни процедурите. Закон за задълженията и договорите, закон за общинска собственост, общинска наредба, докато се играят търговици са едни, а когато се спечели търга, изведнъж условията стават по-различни. Това, според мен, е нарушение на закона за конкуренцията. Това е нарушение на общинската наредба, независимо, че съветът има правомощия, но не да нарушава закона. Той си има своите правомощия по закон. Затова ви предлагам да не се гласува това решение. По-добре по взаимно съгласие има условия в договора да се прекрати, да се играе на ново тръжната процедура, но с тези условия, че 5 месеца в годината няма да се плаща наем и тогава, може би, общината ще има друг наемател на това съоръжение или повече кандидати, които да се конкурират. Благодаря. Благодарим. Други желаящи да вземат думата? Господин Стойков. Уважаеми колеги, аз много рядко, но в случая съм съгласен с господин Славов. Във времето гласувахме подобни точки, но това бяха във връзка с такива форс-мажорни обстоятелства. COVID-кризата, пандемията и други неща, които няма как да бъдат предвидени. Нали, трудно е някой да повярва, че зимата не може да се предвиди. Така че
Така, съгласен съм с господин Славов. Благодаря. Преминаваме към гласуване на точката. Благодаря. 9 за, 8 против, 17 въздържали се. Предложението не се приема.